се говори за самосмяната. Това е моята самосмяна. Две майки, стара майка, окроена, крило, нова майка, излюпена, оплодена. Една до друга снасят до края на септември. След това старата я изпращат ритуално на входа, напуска кошера и остава младата царица. Наблюдаваме днеска, точно момента снимам, наблюдаваме двете майки на една пита, стоят, обслужват се от пчелите и двете, спокойни пчели, може да изнесеме на слънце малко да се вижда по-хубаво. Стъпът много така слънце. Ето, снимай сега на слънце. Ето. Млада и стара майка. Ето, младата, показвам. Младата стара маркирана зелена точка. Много често в групите се показват снимки. Две майки в кошер, три майки в кошер. Разбира се, че се наблюдава това положение, когато има самосмена и няма нищо необичайно в живота на пчелите. Тази ситуация е съвсем обичайна при една истинска самосмяна, каквато е тази. Взимали сме маточници през сезона, оставяме последен маточник, когато спре нектара отделянето, оставяме маточника да се излюпи и вече да може да се смени новата майка, старата. Ето.